Така, представете се с няколко думи, вас и вашата фирма. Работя в търговска фирма, занимаваме се с търговия на едро и на дребно, плюс това работя и в семейната фирма, която има частно училище. Чудесно! Какво мислите за семинара, който посетихте? Семинара беше интересен, лекторът е доста обаятелен и тъй като съм ходил на предишно обучение, това ми е реално второто, ги припомни някои неща от предишното обучение, които бяха позабравени, което за мен е плюс. Благодаря. Какво бихте казали на вашите приятели за нас? Че е хубаво да посетят ваше обучение, ако останат доволни и ако намерят нещо за себе си, да посетят още някой. Много благодаря. Какво мислите за Хъбърт Мениджмънт системата? Честно казвам, нищо. Интересно е, но докато не го пробвам, не мога да кажа какво мисля. Нека да пробвам да видя реално как работи. Чудесно! Всичко научено без. А за книгите на господин Рон Хъбърт? Не съм чел нито една от тях, също не мога нищо да ви кажа. Добре, много ви благодаря и приятна вечер! Лека вечер.